кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. И в община Сандански, Общински съвет днес гласува извънредното предложение за подкрепа на МБАЛ Югозападна болница относно кандидатстването по процедура мерки за справяне с пандемията. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов даде своите доводи пред съветниците защо е необходима тяхната подкрепа. Тези средства наистина са необходими с оглед обезпечаване нуждите на болницата в секторите очно отделение в Клон Сандански и неврологично отделение в Петрич. Това са отделенията, които и в момента са обособени като COVID отделение. В очно отделение Сандански, освен малките кущи ремонти, правени през годините относно смяна на дограма и други такива, основен ремонт не е правилно, вероятно, както е особено и болничното заведение. И с оглед на това да се обезпечи наистина едни нормални условия, както за заболелите и стационираните в това отделение, така и за лекуващите, лекари, медицински сестри, помощен персонал, е необходимо тази подкрепа от държавата. Респективно и от нас като собственици на това заведение. С 21 гласа за, общинските съветници приеха проекторешението и подкрепиха болничното заведение в кандидатстването му по тази процедура. На заседанието беше обсъдено още липсата на персонал, която се оказва ключова в тази ситуация. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.